Остава хора, аз съм Дими и сега ще играем Dino Hunter третия епизод. Стигнахме до там, до ето тук, купихме всичко и сега да започнем да убиваме. Boss. The baby boss. There he goes. Ето, бъде сега по изглежда. Стата кръв. Изцялото значи не знам да го иззяпна. Искам да го иззяпна, не можах да го убия. И най-после разгеле. Нека ти бе, нека ти бе. Очакви. Чакай малко. Пак трябва да ги убивам. Добре. Така. Така. И да не стига до бъдата. Какво сме още отключили? Так става. Как бы цапать. Кошо стегозавър. Стегозавър. Да сбъркам.
Да, наистина. Качвам клип сега. Правя клип. Тук сега да дойде моето путо. О, хедшот. Хедшот. Хора, аз още 3 игри приключвам. Така и сега да го убия. А този път сега той деца беше на медиум. Май или на изи. Но сигурно това ще бъде на хард. Сигурно. Няма пак. Да, много лесен бе. И сега. Хедшот. Чакай малко. А те са по-различни. Yes. Ще стреляме с някакъв. Не знам какво е това. Как ги уби? Как ги убива на място, бе? Така трябва. Някой друг клип може и да се събера за... здраве. Гледайте сега колко е готино. Някой клип ще кажа как ще го събера. Така си. До мен е най-сладкото в кучето. Ако искате, мога да ви покажа, ще направя едно видео как правя ревю с купчета снимки на кучето. Наистина. Сега какво трябва да купуваме? За лайк. И това е всичко, хора. Надявам се да ви е харесало и сабскрайбвайте, абонирайте се за моя канал и лайкнете всеки мой клип. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!